Ето ме и мен. Отново замислен за глупости. Дали да кача песента. Те минаха 3 месеца откакто снимахме клипа с Тонката и над година и половина откакто съм я записал в студиото. Аз вече не живея много от нещата, които пея вътре в нея. Дали си заслужава? Вече съм сгоден. Какво ли си помислят хората, като чуят някои конкретни редове от песента? Карам количка да свърши и си ходя. Прекалено често влизам и продължавам да влизам в тези кръгове на мисли. Главата ми е пълна бъркотия, както е сега зад мен. В крайна сметка аз съм артист, това е моето хоби, по този начин разпускам и наистина го правя за себе си. Не би трябвало да ме е срам. Обожавам целият процес, свързан с правенето на музика. Та днес качвам от тук нататък песен, която е на над година и половина, отлежала, но наистина е една от любимите ми от страна как съм избрал да вляза на бита, мелодия и флоу. В крайна сметка каквото искам да кажа е: качи песента, сподели твоето стихотворение